обещах на българските граждани, на българските пенсионери, да направим всичко възможно да решим проблема с телефонните измами. Казах и го повтарям, че ако една държава не може да реши проблема с телефонните измами, която се извършва от много социално слаби и необразовани хора, означава, че нищо не може да свърши за гражданите. Аз изпълнявам обещанието си. В края на миналата година намалението на телефонните измами е почти 60% от октомври. До края на годината има само една телефонна измама, при положение, че преди това, началото на миналата година, по това време, беше между 10 и 15 на ден. Това, което правим е, че прокуратурата, че аз като тогава знам главен прокурор и сега като главен прокурор, изпълняваме обещанията си. Към българските граждани и към българските граждани и най-вече към възрастните български граждани, пенсионерите, които са основно над 80% пострадали от този тип престъпления. И се справяме, мисля за сега, доста успешно. Нещо, което също не се е случило последните 30 години. Повтарям, 60% намаление на този тип престъпления на годишна база само за 9 месеца. Ще ви помоля да не съм запознат с подробности от разследване, защото не съм наблюдаващ прокурор и не мога да се да дава в реално време. Ще ви помоля да уточним, защо са шефа на ВВС с вижте, няма да коментирам до съдебни производства, защото съм главен прокурор. Питайте ме за важни неща. Има говорител на главния прокурор, има и говорителен специализирана, аз конкретни досъдебни производства не наблюдавам и отговарям за целите, стратегията и това, което седи пред прокуратурата. Вероятно, знаете ли къде е държава от Европейския съюз, извън Европейския съюз, какво предстои от тук нататък и нов сценарий, цитам Василий Клинсър, разиграва? Обявен е за издирване включително Интерпол. Това, което се случва, когато прокуратурата реши да ангажира наказателната отговорност на лица, които вие медиите наричате криминални авторитети или олигарси от криминалния преход, случва се нещо обикновено. Докато ние не ангажираме тяхната наказателна отговорност за крадене през тези 30 години, крадене от българския народ, в резултат на което българския народ живее бедно и в мизерия, всичко е нормално 30 години. Но когато се насочиме към да дадем справедливост на български граждани, които тези граждани искат, в един момент те стават жертви. Сега въпросът е да си отговорим на въпроса. Олигарсите ли са жертвите? Или са жертви българските граждани, които живеят бедно? И защо правим реклама, да не споменавам къде, на едни хора, които е ясно какви са. И за които и на вас е ясно какви са. Но те стават виновни жертви. Как така всички станаха жертви? И то ли се страхува? Да, и господин Цвета. Как всички богати хора в тази държава се страхуват са толкова страхливи милиардери? Защо да не се страхуват хората, които нямат какво да ядат? Защо те не се страхуват? Защо не се страхуват тези, които нямат, не могат да си получат пенсиите? Защо не се страхуват тези хора, които живеят в мизерия в резултат на това, че някои хора не си плащат данъците? Липсват 500 000 000 лева. Повтарям. 500 000 000 лева. Това е достатъчно основание между другото за страх. То си е страшно в интерес на истината да имаш да връщаш 500 000 000 лева на държавата. Да. Пообаждането може ли да бъде? Вижте, ще кажа така. Правим това, което правим и по всички други дела. Стремим се всички тези криминални авторитети, които ние смятаме, че има доказателства за извършени престъпления, да изправим пред българският съд. Това става с всички механизми, които разполагат правоприлагащите органи. Така че аз съм сигурен, че ще направят колегите всичко възможно, за да си приберем господин Бошков. И вярвайте ми, ще направим всичко възможно, за да не се страхува. Ако трябва, ще му осигурим и психологическа помощ. Аз съм обикновен човек и се срещам с обикновени хора и ме интересуват проблемите на хората. Работата на прокуратурата е да решава проблемите на обикновените хора. Какво ме интересуват хората? Ображдането не може ли да бъде облъжено? Само на Интерпол и залагането. Вижте, аз знам какво се случва. Не е в интерес на разследването. Да ви
обяснявам какво се случва. Когато се случи, ще разберете и ще имате новина. Колеги, благодаря. Приятен ден!